Здравейте! Аз съм Руслан Георгиев, а в днешното DICE видео ще ви запозная с една много малка, но и много полезна джаджа. Това е Mi Home Security камера, производство на Xiaomi. Камерата идва в кутия, която ясно ни я показва на преден план и доста подробно изтъква ключовите и предимства. Може да се командва с Google Assistant или Alexa. Снима в резолюция 1080p, може да се върти на 360 градуса, има инфраред сензор, за да може да вижда на тъмно и засича движения. Разполага с микрофони говорители, така че да има двустранна аудиовръзка. Ползва кодек H265, който заема доста малко място, а запазва детайлността на видеото. Можем да преглеждаме записите с различна скорост. И при ниска светлина също имаме пълно цветоусещане. Лещата е с ъгъл 110 градуса и aperture f2.1. Самата камера тежи 310 грама. Необходимо ви е захранване 5 В към 2 ампера. Работи на 2,4 ГГц към мрежи със стандарт BG или N. И изисква устройството, с което ще командваме, да е с Android 4.4 или по-нов, или iOS 9 или по-нов. В комплекта имаме включена самата камера, две книжки, едната от които описва гаранционните условия, а другата е подробно ръководство, описва какво е всичко по нея, как да я монтираме на стена или на таван, към какво захранване да включим. Може да използваме memory карта, която е microSD U1 клас 10 до 64 GB. Има QR код, който би ни завел към стора да си свалим приложението за iOS или Android. А оперативната температура е от минус 10 до 50 градуса. Също така имаме включена основа, с чиято помощ да я монтираме на стена или таван. И към нея са добавени дюбели и винчета, които ще са ни необходими. Има и захранващ кабел, който е с дължина 2 метра, USB към micro-USB. Единственото, което ви трябва допълнително, е захранващо блокче с мощност 5 В към 2 ампера. Доста такива варианти може да намерите и при нас. Самата камера е доста малка и лека, както вече казах, 310 грама. Корпусът е изработен от поликарбонат. Отдолу има гумени кръчета, както и слота, в който може да се закачи на основата, предвидена за монтаж. Има micro-USB порт, към който се включва захранването, reset бутонче, а в горната част виждаме говорителя, посредством който може да осъществим двупосочната аудиовръзка. Горната част се върти на 360 градуса до определена позиция, след което трябва да се върне. А лещата се движи нагоре и надолу до 96 градуса, като когато я преместим нагоре, ни разкрива порта, в който е предвидено да поставим microSD картата. Добре е това да се направи, когато камерата е изключена. Отпред се намира самата леща, над нея имаме светодиод, който чрез различни светлинни сигнали ни оказва различна информация. А отдолу се намира микрофона, който ще ни дава аудио фидбек какво се случва. За да настроим камерата е необходимо да си свалим приложението на Xiaomi. QR кода от книжката ще ни заведе до сайта им. Той ще ни препрати към App Store. След което ще може да инсталираме приложението. А докато то се сваля, ще включа камерата към едно от промоционалните ни захранвания, които може да намерите в сайта ни, производство на InnoVic. След като свалите приложението и поставите microSD картата в камерата, може и да я включите. Приложението ще поиска да влезнете с своя Xiaomi акаунт или пък с Facebook акаунта си. Горе от плюса може да добавим вече ново устройство. Казваме, че е камера 360. Камерата ще ни подскаже гласово, че желая да сканираме кода.
Избираме към коя мрежа искаме да свържем. Ще трябва да въведем паролата за мрежата. Съгласяваме се с общите условия и ни дава QR код, който показваме на камерата. Утвърждаваме в приложението. И камерата вече е готова за работа. Може да изберем къде се намира. В нашия случай ще му кажем, че е в хола. Може да изберем как да се казва. И камерата е готова за работа. След като сме добавили камерата, ще я видим в основния екран на приложението, където виждаме и другите си Xiaomi устройства. Когато влезнем, ни посреща двоен панел. В горната секция имаме фид на живо, какво вижда камерата, а отдолу имаме контроли. Горе в дясно пък има едно бутонче, което ни води в настройките за самата камера. Можем да изберем дали да свети статус индикатора отгоре, който с различни цветове ни оказва различни неща. Дали ни подсети, когато свършва мястото в мемори картата. Може да изберем да заспива в определени часови интервали. Може да изберем настройки на изображението, дали да добавя воден знак с часа и датата, дали да поправя изкривяването, което причинява широкоъгълната леща. Можем да изберем дали да използваме широката гама цветове, както и да изберем позицията на изображението, съобразно това как сме я монтирали. Можем да настроим нощното виждане, дали да е активен пълният цвят при ниска осветеност или да е черно-бяло, както и да изберем дали да използва инфрареда при напълно тъмна среда. Може да настроим мониторинг на дома, като когато го активираме, може да изберем дали да е постоянен 24 часа, дали да е само през деня, само през нощта или в определен часови интервал. Може да настроим чувствителността, съответно по-ниска или по-висока за движения. Може да изберем през какъв интервал да игнорира движения. Това може да е през 3, 5, 10 или 30 минути. Да изберем дали да получаваме нотификации и какъв тип да бъдат те. Само при засечено движение или когато е засекла и човек в кадъра. Можем да настроим как да третира паметта. В случая, когато имаме поставена мемори карта в нея, виждаме колко място има в тази карта свободно, дали да я използва или не. Може да настроим дали да записва постоянно или само когато засече движение. Може и да форматира на SD картата, но не е задължително, така че ако я ползвате за друго или имате важна информация, няма да я загубите. Може да изберем да ползваме мрежови диск, ако имаме такъв, който е включен към рутера и е настроен да се вижда по мрежата. Имаме панел с информация за самата мрежа. Тук важно за нас е силата на сигнала, съобразно позицията, дали е достатъчно бърза скоростта. Отново може да променим името, къде се намира. Удобно е това, че може да споделим и други Xiaomi акаунти също да я ползват. Така повече от един човек могат да виждат камерата, като използват различни акаунти, без да се мешат другите устройства, които ползвате. Има възможност да автоматизирате процеси. Горе от плюс се добавя нов. То, ако се случи дадено събитие, тя засече нещо или изтече таймер, може да стартира определено действие, дори то да е свързано с другите ви Xiaomi устройства. Така, чрез даден цвят от кружката също може да получите нотификация.
може да проверим за по-нова версия на фирмуера и да бъде апдейтнат. Имаме секция с допълнителни настройки, където имаме информация за самата мрежа. Може да настроим достъпа до камерата да бъде чрез парола. В случая с iPhone може да използваме Touch ID. Може да докладваме за грешки и бъгове по системата, да променим часовата зона или да създадем шорткът на основния екран на телефона си и да стартираме бързо. Имаме секция с често задавани въпроси и с легалната информация. Когато влезем в основния екран, в горната секция виждаме фит на живо, какво вижда самата камера. Тук има възможност да приближаваме доста. Този фит може да го виждаме и на цял екран, където също има възможност да приближаваме. А когато гледаме на цял екран, отдолу виждаме таймлайн с часовите зони и датите, кога е записвала. Може да върнем да видим запис. Имаме вляво контролер за позицията. Има възможност да изберем дали да чуваме това, което камерата чува, дали да стартираме двустранна аудиовръзка, така че да говорим нещо към телефона и то да се чуе през камерата. Двустранна аудиовръзка можем да стартираме и в този режим, чрез синия бутон, който виждаме отдолу. Когато гледаме в този режим, тук имаме още няколко бутона. Може да направим снимка, която ще отиде в паметта на самия апарат на телефона. Може да стартираме да запише видео, което също да се запише в телефона. То е важно да уточним, че това видео се запазва в камерата, само ако тя е настроена да снима постоянно. В друг случай ще запише, когато има събитие съобразно настройките, ако е засекла движение или човек. От тук може да изберем с какво качество да виждаме фида, който виждаме тук. HD, по-ниско или автоматично. Но HD върви чудесно през 4G, така че няма никакви проблеми да наблюдаваме с пълното и качество. Когато върнем да гледаме запис, това може да стане и от тук. Когато върнем да гледаме запис, тук този бутон се променя и може да бъде с нормална скорост, 4 пъти по-бързо или 16 пъти по-бързо. Долу в ляво имаме бутон мониторинг, който ни показва всички нотификации и събития. Съответно може да влезнем и да видим какво е провокирало това събитие. Прави кратки записи. Имаме бутон Playback, който вече ни показва календар с датите и часовете, в които е записвала, и може да влезнем да прегледаме даден запис. Сравнително бързо се случват нещата. Пак може да избираме скоростта, с която да прегледаме този запис. В секцията Фотоалбум можем да видим снимките и видеата, които сме направили в телефона. А секцията Shortcut има два бутона. Тук може да приспим камерата или да стартираме калибрация. Тази калибрация извършва и камерата автоматично всеки път, когато се рестартира. Самата калибрация отнема около 25 секунди. Тук камерата съответно обхожда всички посоки, за да е спокойна, че нищо не я спира. Важно е да уточним, че след тази калибрация камерата не се връща в позицията, в която е била. Съответно, при спиране на тока, когато тя е била изключена, е необходимо след това да влезем в приложението и да насочим към позицията, която желаем да наблюдаваме. Важно е, за да получаваме нотификациите, приложението ни да остане включено в бекграунд режим. Ако го изключим, камерата ще продължава да записва, когато забележи движение или човек, но няма да ни извести на апарата. Ето какво може да очаквате като качество на видео и звук. Камерата е доста чувствителна и засича движения дори извън магазина, което води до нотификации. Това е качеството на видеото и цветоусещането, което може да очаквате в условия на ниска осветеност. Ето и какво може да очаквате от камерата, когато я поставите в напълно тъмно помещение.
Xiaomi, както обикновено, са се справили много добре и тази мъничка камера работи страхотно. Настройва се за нула време и изпълнява абсолютно всичко, което е рекламирано. Може да я ползвате с цел сигурност, да наблюдавате домашни любимци или дори като бебе фон. За още интересни джаджи, абонирайте се за канала и следвайте DiceBG във Facebook и Instagram. До нови срещи!